Здравейте, аз съм Мариана Вегилска. Вие сте с България в 60 минути. В сряда, 13 януари, вече по традиция в 5 следобед, се отправяме на едночасова разходка из страната. Ето какво хвана окото ни днес, образно казано, разбира се, от всичко това, което се случва. Факелно шествие открива дните на Яворов в Чирпан. След наводненията и свлачищата потоп от буклуци. Каква е ситуацията в страната? Заради придошлите води на места, мостът между село Блатска и град Хаджидимово се срути. Викам картата. Да видим къде отиваме днес. Това са Чирпан, Свогия, село Дебел, град Средец, Варна, Калофер, село Хаджидимово, Русе, един път, Русе, втори път. Да, защото два пъти ще се включат репортерите ни от този прекрасен град. Има защо. Ето и част от колегите, които днес предават на живо. Това са Владислав Севов, който предава от Чирпан, Гергана Гайдарова от Свогия, Давид Сукнаров от Бургас, като село Дебел и Силвия Русенова от Варна. Здравейте, колеги! Виждам, че във Варна като че ли е най-сурово времето, но варненци са свикнали да ги брули този север, вятър север-северо-исток. Така ли беше? Северо-запад. Север-северо-запад. Прости ми за грешката, Силви. Добре, започваме. И започваме с една годишнина. Днес се навършват 143 години от рождението на големия български поет, драматург и революционер Пейо Яворов. В родния му град Чирпан отново беше запален огъня на Яворовата поезия. За разлика от други години, пандемията промени и традиционните за града чествания. Как Чирпан ще почете все пак своя любим поет, ще ни каже сега Владислав Севов. Влади, здравей! За първи път се включваш предаването. Много се радвам, че е по този повод. Аз също се радвам, че именно по този повод се включвам от къщата музей на Пейо Яворов в Чирпан. Всеки момент тук ще бъде запален огънят на поезията, на Яворовата поезия. За първи път от 1968 година насам, откакто се честват Яворовите дни, честването ще бъде съсредоточено в един единствен ден, а именно денят 13 януари, когато се навършват 143 години от рождението на големия поет. Започна рецитирането на поезия на Яворов «Две души», откъдето и откъсът, който виждаме на паметника «Аз не живея, аз горя». Господин Тодор Иванов, председател на фондация Пейо Яворов, можем да ви разчитаме на вас, нали, да ни кажете за това ли огънят на Яворовата поезия се пали заради тази фраза? Да, винаги е било така. От 2009 година огънят тръгва от тук и винаги най-добрите рецитатори на Чирпан, на ученици от нашите гимназии, изпълняват две души. Този огън гори в сърцето на всеки чирпанлия. И по този кълдърън, по който малкият Пейо тичал, тръгва по улица Крачолови и отива пред големия паметник на Яворов, където всяка година на 13 януари в 17.30 си пали огън на поезията. Огън на българския световен поет Пейо Яворов. А сега Златина Колева, директор на музея, ще започне тържеството. Тържеството вече е открито. Една от най-интересните му части отново е факелното шествие, което ще премине, започне от тук. Това е един направо религиозен ритуал. Това изпълва нашите сърца и души на черпанли с една святост, една светлина, едно озарение, което озарява и България. Това е огън на Яворовата поезия. Това е събитие за България. Това е не черпански празник. Разбира се, че и за България. Кой ще запали огъня тази година? Тази година огъня в неговия роден дом ще бъде запален от кмета на града господин Ивайло Крачолов, който е член на управителния съвет на фондация Яворов. А пред паметника в парка ще бъде запален от директора на литературния музей националния поета Атанас Капралов, който е тук. Знаем, че традицията е значими поети да палят този огън. Да, Атанас Капралов там, пред паметника. Освен това, още годишнини се отбелязват тази година от първата стихосбирка на Яворов. Да.
120 години от първата му стихотворка стихотворение и 110 от премиерата на в улица на Витоша. Това са значими събития, затова нашата фондация Явор ги отрази в специален календар, а този календар е разположен, общината направи ни специална изложба по главната улица Яворов и сега тя ще бъде там експонирана, може би месец и половина, да го видят. Тая изложба много хора, заслужава се. Благодаря много на господин Тодор Иванов. Продължава тук празника с шествие, както разбрахте, 143 години от рождението на Яворов. Затова се възползвам от възможността. Благодаря ти, Влади. Наистина в тези мрачни дни, буквално и метафорично бих казала, от Чирпан към нас и към цяла България дойде и се разпростря топлина и светлина. Нещо, което носят романтичните думи и дълбочината на този изключителен наш поет. А сега към тема, която следим напоследък във всички предавания, емисия, новини, наводненията и последствията от тях. Може би сте видяли и на сайта на BNT News.bg едно плаващо сметище. Очаквано беше това, че с покачването на водите ще бъдат завлечени много буклуци и дори части от сметища в водата, което води и до сериозно замърсяване. Но да включим Гергана Гайдарова сега с повече подробности. Тя се намира до Своги. Гери, здравей! Ужасно изглежда това за теб. Здравейте! Да, за съжаление, частичното бедствено положение, което беше обявено на територията на община Своге заради проливните дъждове, сякаш се поуспокоява. Тук в момента не вали, макар че времето е доста сурово, но се появи един нов проблем, всъщност нов стар проблем за живеещите тук в Своге. Река Искър донесе страшно много буклуци, както можете и да видите. Свързани с бита, изхвърлени различни бутилки, битови неща, които хората изхвърлят от домовете си. Всички те са се събрали тук на първия ВЕЦ в Своге до него и са образували едно наистина плаващо сметище. Обяснението за ситуацията тук е, че този буклук така или иначе е в реката и просто високите води са го изкарали на повърхността. А защо е толкова много? Отново обяснението, че това е целият буклук, който се изхвърля по поречието на Искър от София до тук и просто тук се събира, тъй като има преграда. Иначе, кой носи отговорност за почистването на реката? Това е един въпрос, по който има различни гледни точки. От управата на ВЕЦ-а тук в Своге обясниха за Българската национална телевизия, че те нямат отговорност да почистват реката, но така или иначе ще го извършат с техните машини и до 3 дни би трябвало този буклук да бъде разчистен. От община Своге пък ни обясниха, че тази река не е под тяхна юрисдикция и те нямат право нито да я чистят, нито да почистват и бреговете, които формално се водят диги. Отговорността за почистването на реката била на басейнова дирекция Плевен. И така резултат от всичко това е, че буклуците се събират, а както разбрахме и от местните хора и от институциите, с които разговаряхме, всъщност основен проблем сякаш се оказва това, че все още хората в различни места си изхвърлят буклуците на нерегламентирани за това места и резултата е този вид на река Искър. И всъщност най-важното, оказва се, че тези буклуци са си в реката, просто не ги виждаме. И когато се случи такова бедствие, като това, което се случи в община Своге в последните дни, се получава и това, което виждаме при първия ВЕЦ в Своге. Както казах, до 3 дни би трябвало този буклук да бъде изчистен. Ние ще следим дали ще се случи това. Да, благодаря ти, Гери, за това пряко включване. Всъщност важен е въпросът кой ще изчисти, но дваш по-важен, поне по моето скромно мнение, е въпросът кой
цапа, кой изхвърля този боклук. Защото във всяка една секунда, може би дори, ние произвеждаме нелеп боклук. Като, например, отиваме да пазаруваме във веригите, започваме да късаме найлонови пликчета от тези рола, в които си сипваме плодове и зеленчуци и използваме ги докато си стигнем до вкъщи за 5 или за 15 минути, където те отиват по предназначение или в буклука, или за да се използват, да засъхраняваме нещо вътре. Това са, помислете, колко десетки, стотици, хиляди пликове, които след това или изхвърляме където трябва, или където не трябва. Очевидно, обаче в този случай не става въпрос за регламентирано изхвърлен буклук. Всеки от нас мисля, че трябва да се замисли колко буклук произвежда. Не знам, да избере, може би да отходи на пазар с торби за многократна употреба от вкъщи и да не използваме такива, когато можем поне такива тънки найлонови пликове. Сега ще погледнем каква е ситуацията по Южното Черноморие. Вчера пътя Черноморец Созопол беше като река. Изглеждаше наистина впечатляващо. Водата се оттече, разбира се. Въпреки, че дъжда в Бургаско спря, все още има излезли реки, заляти пътища и наводнени къщи. И сега Давид Сукнаров ще ни информира подробно. Давид, здравей. Село Дебел, нали така? Здравей, Мариана. Както можеш да видиш, аз не се намирам в някои от реките, а това всъщност са дворовете на хората от село Дебелт. Едно село, което се намира между Бургас и Средец, на няколко метри от пътя. И е в такова състояние, тъй като заради проливните дъждове от предишните два дни, река Средецка, която е в близост, прилива, залива пътя, а от пътя водата попада тук в дворовете на близо 4 къщи, които са тук в такава заливаема територия, така я наричат специалистите. Аз се подготвих с специални ботуши, понеже исках да вляза на най-дълбокото място, за да ви покажа всъщност колко е дълбоко това водно пространство, но се оказа, че навсякъде се образува латиния и е твърде опасно. Само да видите, на няколко метра от мен има един лек автомобил, който почти целият е затънал. За щастие се оказа, че този автомобил не е в движение, така че няма хора в него и няма пострадали. Иначе, както казах, общо 4 къщи са наводнени след обилните дъждове. Хората едва днес дойдоха да ги видят, тъй като са били евакуирани заради опасността, която ги дебне от тези дъждове. Почти всички електроуреди, които са се намирали на първият етаж, вече са унищожени. Хората от днес започнаха да изпомпват с подръчни средства всичката вода, която е била в домовете. А сега ще изляза от тук, за да се придвижим на няколко метра, за да ви покажа и всъщност главния път, който е от Бургас към Средец. Ето, виждате го, все още си личи, че той целият бе наводнен от вчера вечерта, е затворен и не може да се преминава. Въпреки всичките тези забрани от полицаите и от съветите, които даваха, имаше и такива, които си помислиха, че могат да преминат през пътя, като, пак казвам, целият беше във вода. Надявам се да виждате и кадрите, които успяхме да заснемем по-рано днес. И един такъв шофьор всъщност се оказва на междуградски транспорт, който затъва по средата. За щастие всички пътници са извадени и няма пострадали, но шофьорът е глобен. И сега с продължение на подобна история от тази край Своге, аз се намирам на около 10 км от Средец. Там също имаше щети от наводнението, но освен вода, по улиците имаше и много боклуци. Какво е състоянието, каква е причината? Вижте от репортажа на Румяна Стефанова. Здравейте, намирам се на улица Мичурин в град Средец, където преди около 24 часа е преминало близо 1 метър вода, която се е стекла от дерето малко по-нагоре от нас. Само че тази вода се е стекла заради това, че в дерето са се натрупали много отпадъци, които са акумулирани през различен период от време. Затова направо не ми се говори. Даже съм виждал
спира от колата, отваря багажника, хвърля и заминава. И от изхвърлените отпадъци при проливен дъжд се забентват трите дерета, които се вливат в река Средецка. През последните дни над Средец са паднали повече от 120 литра на квадратен метър дъжд. Живка Василева живее непосредствено до прелялото дере. Имахме един партиран, се наложи да го изнесем. Дъщеря го взимава в тях. Всичко е подгизнато сега. Кова да кажа, голям дъжд. И всичко наводнено. Преляде лето, бакуците идват на махалата. Никой не обръща внимание. Преля всичко. Кодека. А вие сте малко... Постоянно се случва това нещо. Преди повече от 20 години, когато е правена канализацията в града, в този участък не са предвидени шахти за почистване на съоръжението. При всеки един дъжд, който е повече над 60 литра, тук се получава забентване, тъй като боклуците са изключително много и водата се събира в това пространство, с което минава над моста и всичко, което е над водата, започва да върви по целия град и по улиците около хората, събира се долу на пазара, където също има много хора, което е неприятно за всички. Нарушителите на забраната за изхвърляне на отпадъци в деретата се санкционират, но те трудно могат да платят глобата. Общината има изготвен проект за предотвратяване на подобни наводнения. По изчисления са необходими около 1,5 млн. лева. А от днес специална комисия започна оценяване на нанесените щети по пътната настилка и домовете на хората, през които е преминала водата. Иначе ситуацията в Бургаско значително се успокои. Всички реки са в нивата си. Няма опасност за хората и за домовете им. Ние ще продължим да следим и през следващите дни, тъй като очакваме да завали сняг, дано да не създаде толкова големи проблеми. Благодаря ти, Давид, за това пряко включване и за информацията, която даде. Ами отново сблъскване с нерегламентирано изхвърляне на бокука. Чудна българска традиция е това наистина. Да си изхвърляме така бокука сред природата, където ни дойде вдъхновението, където ни падне, или пък в реката, в водите. Много умно, много мъдро, за да се замърсят и водите. Много е тъжно преди всичко. Вие сте с България в 60 минути. Ето какво още ще видите в минутите до 6. Университетските преподаватели от Русе са сред първите желаещи да се вакцинират срещу COVID. Ученици и доброволци събраха 17 000 лева, които ще дарят за деца с аутизъм. Вмъкваме се зад кулисите на Русенската опера с Галчо Петков. Виждате, дъждовете отвориха стари рани, образно казано, защото активираха и проблемни райони, така и в случая с свлачище във Варна, близо до първа буна на Крайбрежната алея. Този район е проблемен от години. Силвия Русенова ще ни каже повече. Силви, здравей! Само не казвай, че и там има боклуци. Здравейте! На Крайбрежната алея няма боклуци. Това е всъщност едно от любимите места за разходки и за спорт в Варна по всяко време на годината. От тук гледката е невероятна. По това време на денонощието във Варна вече е тъмно, но все пак да обясня, че от едната страна е морето, а от другата страна е ската, покрай който минава тази Крайбрежна алея. От години този район е наистина проблемен заради активизиращите се свлачешни процеси. Дъждовете през последните... Да, виждаме, че кола идва. Нека малко така от моя страни да отидем. Все пак искаме те да си здрава и невредима. Всички искаме да сме здрави и невредими. Дъждовете през последните дни обаче предизвика ново срутване тук на Крайбрежната алея от ската. Добрата новина е, че свлачището не е голямо и от тук не са минавали хора по това време по алеята. Ето виждате, че свлачището не е голямо, но преди малко нашият екип видя как отново се свлече земна маса, което означава, че свлачешните процеси не са се успокоили.
Така, въпреки срутването, само да кажа, че много хора не се отказаха от разходките си тук по алеята. Някои от тях дори коментираха случилото се тук. Нека да ги чуем. Хората, които са отговорни за това, трябва да направят нещо по въпроса. Аз не съм сигурен, но със сигурност трябва да се предприеме нещо, защото виждате какво се получава. Най-добре е с подпорна стена да се изида. Бетонна стена. Те ще кажат, има конструктори, които ще кажат на каква височина трябва да бъде. Трябва да се внимава със сигурност. Защото така както е, може да се случи някакъв инцидент и някой да пострада. Дъждовете, както виждате, засегнаха и Варна. Те са и причината за свличането на земна маса. Само да припомня, че преди 6 години тук положението наистина беше сериозно. Тогава се свлече от ската огромна земна маса и беше обявено и бедствено положение. Беше затворена и пешеходната алея, която е точно над ската, така известната Станчова алея, по която също вървят много хора и много хора спортуват. Този път не се наложиха такива мерки, затваряне на алеята. Това, което каза днес областният управител Стоян Пасев за БНТ и за предаването България в 60 минути, е, че докато не се изтече водата, тук нищо няма да бъде предприето. Само да кажем, че половината от ската беше укрепен и това укрепване, по думите на Стоян Пасев, е струвало 20 милиона лева и трябва да се помисли да се направи укрепване и в този район. Тук укрепване не е правено. Той също така каза, че ще се търси външно финансиране. Възможностите са две от държавния бюджет и от европейски програми. Благодаря ти, Силви, за това включване. Силвия Русинова, предавана живо от Варна за проблем там, активирано свлачище при дъждовете. Сега към друг проблем, който нашумя и стана така вайрал, както се казва на интернет език, или популярен в социалните медии, коментарите около леденото хоро в Калофер. Музиканти от много места в страната пристигнаха в Калофер, за да изразят подкрепата си за това традиционно мъжко ледено хоро, което обаче беше проведено при спорни мерки за сигурност. Музикантите дариха средства, с които да бъдат платени наложените глоби на кмета Румен Стоянов за неспазване на противоепидемичните мерки по време на ритуала. Репортаж на Станислава Христозова и Цветан Цанков. Музикантите подкрепиха състоялото се мъжко хоро на Богоявление, защото според тях традициите трябва да се спазват и да се предават на бъдещите поколения. Ние сме хората, които трябва да предаваме напред към поколенията и това да бъде винаги така. Но аз се гордея, че има такива българи, такива хора, като всички калоферци. Те са толкова обединени, че това ме кара да настръхна. А радвам се, че всичко това отново се случи и тази година, независимо че сме в процес на пандемия. Едни от най-добрите музиканти в България в подкрепа на традициите в Калофер изпълниха песните «Излел е Делю Хайдутин» и «Капитан Петко Войвода». Те са много символични като цяло за нашата прекрасна България и точно тук Калофер навяват много спомени за нашата история, за традициите и за нашия фолклор. В подкрепа на мъжкото хоро застават над 4000 музиканти в страната. Въпреки, че в момента нямат участие заради забраните, свързани с пандемията, те дариха скромна сума. Това е един голям българин. Такъв кмет, аз много приятели имам кмета ми, но като него няма. Който да държи на българското. Прави най-големите български фестивали за българска народна музика, за фолклора. И аз го нареждам Боти Филевски, защото той е един от съвременните апостоли на България.
Силна подкрепа получи призивът на Румен Стоянов към хората, които искат да му платят глобата, да дарят парите за филм, посветен на Христо Ботев. На обявената банкова сметка към момента са събрани 5000 лева. Но след като вече аз сам усетих, че толкова хора искат да дарят средства и знам, че ще събират за много повече глоби, реших директно да си отидат по сметката за филмата, пък вече глобата от тази вода, така ще си оправим. Много адвокати и адвокатски кантори са поискали да бъдат упълномощени от Румен Стоянов, за да обжалват наложените му санкции. Всеки от тях е предложил услугите си безвъзмездно. Повече от 600 души, прощавайте, от училища, детски градини и центрове за подкрепа на личностно развитие в Русенско са заявили желание да бъдат вакцинирани срещу COVID-19. По-голямата част от заявилите желания са педагогически персонал. Включваме на живо Ралица Маринова, за да ни каже повече за това какъв е интересът към вакцинирането и има ли сериозен интерес и от университетските преподаватели. Рали, здравей! Здравей, Мариана. Да, вече има изготвен списък от университетски преподаватели, които са заявили желание да бъдат вакцинирани срещу COVID-19. Какъв е техния брой и кога може да се очаква да се случи това? Сега ще научим от ректора на Русенската Алма Матер, професор Христо Белов. Здравейте, професоре. Здравейте. Миналата седмица на 6 януари получихме указания от Министерството на образованието и науката и формуляри, които трябва да попълним за преподаватели и служители. Ръководителите на катедри, на обслужващи звена направиха проучване сред колегите, записване, обобщихме данните и вчера ги изпратихме до Министерството. 179 преподаватели са заявили желание да се вакцинират, което е 51% от преподавателския състав и 36 служители, което е около 20% от служителите. Как ще бъде организиран самият вакцинационен процес? При вас ли ще бъде или в някои от лечебните заведения? Нямаме информация как ще стане вакцинирането. В справките, които подадохме, има данни за всеки един, лични данни и личния лекар е посочен, което ни навежда на мисълта, че може би ще бъде чрез личните лекари, но изчакваме да получим указания от Министерството. А известно ли е кога ще започне имунизирането? Все още не. Очакваме при следващата доза, които бъдат получени в България, ние да бъдем в третата вълна, преподавателите и учителите. Професор Белов, има ли притеснение сред вашите колеги от предстоящото им връщане в аудиториите? Ние работим в такава обстановка от март месец, въвеждането на извънредното положение. Много бързо пренастроихме учебния процес. В годините онлайн базирахме много лекционни курсове, учебни курсове и за нас не беше никак трудно. От над 70% електронни курсове ние достигнахме през лятото на 100% осигуреност. Започнахме учебната година присъствено. 6 седмици студентите бяха в аудиториите, нормален учебен процес. След излизане на заповедта на министъра излязохме в онлайн. В момента студентите се намират в изпитна сесия на зимния семестър. Тя също се провежда онлайн? Тя изцяло е онлайн. Имаме приети процедури за провеждане на онлайн изпити, онлайн заверка направихме също. Въобще всички процедури са приети от Академичния съвет. На 22 февруари ще започнем летния семестър. Зависи какви ще бъдат указанията на щаба, на Министерството на здравеопазването, ще вземем решения, но желанието ни е да започнем присъствено, ако позволява ситуацията. Иначе ще отреагираме на всяко едно положение. Имаме разработени няколко варианта на работа. Лекциите да бъдат онлайн, упражненията да се вземат и да бъдат присъствено или блоково да се вземат упражнения присъствено, редуване на групи на различни курсове, първи, трети курс да идват в един ден, втори, четвърти в други. Няколко протокола имаме разработени и ще ги реализираме в зависимост от ситуацията. А кои бяха най-трудните решения, пред които бяхте изправен заедно с вашите колеги от Академичния съвет по време на тази нестандартна ситуация? Трудни не мога да кажа, но бързи навременни решения, измерване на температура, спазване на дистанция, носене на маски навсякъде и на открити и закрити площи в университета беше това, когато присъствено бяха всички. Обслужващия състав се спазва много строга дисциплина, носене на маски. Трудно мога да кажа, че докато приучим всички да спазват този ред, но
дойде време, когато един на друг се правяха забележки и колегите, и студентите, а при студентите е малко по-трудно, тъй като те са по-млади, по-трудно възприемат, но когато се осъзнава, че трябва да пазим здравето и собственото, и на близките около нас, всички действат вече по този ред, който ние сме определили. Надявам се това да остане и занапред. Към момента маски се носят в всички сгради на територията на университета, спазва се дистанция, дезинфектанти се ползват, така че свикнахме вече с това. А има ли позитиви, които успяхте да извлечете от ситуацията? Да, от всяко нещо трябва да се извлечат и позитиви и ние наистина в тази криза, ако можем да наречем пандемията криза, видяхме решенията. Решенията са в други форми на обучение. От разстояние, онлайн, дистанционно, много електронни форми. Помогнахме и средни училища, и други наши университети партньори, международни други наши университети партньори, в които сме в общи тематични мрежи. Така че ние имаме вече една много голяма степен на готовност за провеждане и на онлайн занятия. И за напред, когато няма да я има пандемията, това би било един голям плюс, тъй като ще добавя към традиционното обучение и тези форми, които не са за подценяване, а имат и много позитиви. Благодаря ви, професор Белоев. Както разбра Мариана, вече има интерес от страна на университетските преподаватели по отношение на вакцинирането. То, разбира се, ще започне след като приключи имунизацията на лекарите, които са на първа линия. До момента в Русе и региона близо 540 лекари и медицински сестри вече са били имунизирани. Благодаря ти, Ралица. Вие сте с България в 60 минути. Предаването продължава след малко. И след прекъсването отново се връщаме към наводненията. Наводненията в страната, които отвориха стари рани. Очевидно, ако сте гледали първата част на предаването, е станало ясно какво имам предвид. Стари рани като незаконното изхвърляне на боклуци в реките и на укрепените свлачища, които се обаждат отново, когато има такива наводнения. Ограничено отново движението по пътя между Банско и Гоце Делчев. Вчера проследихме този сюжет заради придошлата река Места. Водите и подкопаха подпорната стена на главния път и това доведе до временното му затваряне. На мястото е Йорданка Бакалска с повече информация как се движат колите и има ли опасност пътя да пропадне. Здравей! Оп! Прекъсна ли ни връзката? Колеги, явно е прекъснала връзката. Нека да отворим Facebook страницата, докато се опитам колегите от апаратната да възстановят във връзката. Какво има там? България 60 минути. Това е Facebook страницата ни. Ако не сте влизали там, влезте, защото понякога е тъжно, понякога е забавно, но при всички положения е интересно. Ще ви зачета коментарите под публикациите ни. Ние също поместваме, всеки един член на екипа ни поместваме там. Снимки, коментари, неща, които предстоят в съответния ден в предаването. Обаче искам да ви зачета все пак коментари. Няма да ви досаждам, за първи път го правя. За мен важна е атмосферата, духа, уюта и ведрината на 60-те минути при вечер у дома, заедно с цялата фамилия, от все точки на Българията. Цитирам. Най-позитивният колектив в българския телевизионен ефир, хора с добри очи и сърца, пише Галя Гая. Такъв е нейния фейсбук профил. Галя, благодаря ти от сърце за тези думи. Наистина ни топлят. Още един коментар искам да прочета. Друга Галя, Галина Димитрова, пък коментира изключително ведро предаване, репортери, показващи добрата част от живота в страната ни и вдъхновяващия пример на целеустремени хора, небелязани със знака на хейтърството. Винаги, когато остане свободно време, това предаване ми е фон. Това пише Галя. Много съм се смяла на това предаване. Ми е фон. Ами, това е истината. Факт. Много хора вече гледат по този начин телевизия като фон. Но, нека дали ви е фон или не, публикувайте, влизайте на Facebook страницата ни, публикувайте ваши коментари, ваши снимки. Не искаме само хвалби за нас, за екипа и за предаването. Искаме да ни пишете и това, което ви радва, това, което ви вълнува
и това, което ви боли, разбира се, защото ние отговаряме на зрителски сигнали, нашите екипи по места проверяват тези сигнали, правят репортажи и нещата се променят към добро. Това мога да ви го гарантирам. Видели сте го и вие, ако сте редовни зрители на нашето предаване, че има резултат и нещата се променят. Сега към Варна. Делфините във Варна събраха близо 17 000 лева от благотворителна разпродажба на ръчно изработени картички. Не е грешка, Делфините е младежката доброволческа организация там, а средствата ще бъдат дарени на Центъра за деца с аутизъм Живот под дъгата. Даниела Цекова е при младежите от организацията, за да разберем как и за какво ще бъдат използвани тези пари в помощ на децата с аутизъм. Дани, здравей! Здравей, Мариана. Трябва да ти кажа, че това е едно голямо семейство от 30 момчета и момичета, за които да правят добро не само кауза, ти знаеш, че ние разказваме за много каузи, а е и начин на живот. Те намират винаги време, сили, ентусиазъм и от сърце, правят добрина след добрина. Последната кампания е тази, за която каза ти, с тези коледни картички за децата с аутизъм. А какво повече можем да разберем за делфините и защо да правим добро е по-добре и да сме заедно е още по-добре в хубавите каузи, ще разберем от Антуанета Поп-Хлебарова, която е ментор на делфините. Здравейте! Здравейте! Много неща могат да се кажат за вас. 14 години правите добро. Варненската коледа, можем да кажем, че това, което правите да. Вие. Интересуваме, нека да започнем с това. Кои са най-значимите ви кампании? Винаги най-значимата ни кампания е коледната кампания. Това е нашето послание към жителите на Варна. Това е помощта, която децата от Варна вече в продължение на 14 години, сега ще бъдем 15-та, дават във Варна. Благодарение на коледните кампании сме дарили на болници, социални институции във Варна повече от 100 000 лева. Това, което си говорихме с вас преди да ни включате, как тези млади хора не се отказаха и във време на COVID? Това е голямо геройство. За мен лично аз го наричам подвиг, защото до сега нещата, до миналата година, нещата, въпреки че бяха много трудни, защото сме имали много тежки зими, в които делфините предаваха в голям студ, но никога не сме имали ситуация, в която да се страхуваме за живота си. Тази година децата изобщо не се поддадоха на страха. Предаваха с напълни обороти в всички магазини, в които сме предавали до сега. Успяха да направят много картички. Нямаше възможност да се събират заедно и да ги правят в големи групи, както е било до година до сега, но се събираха, в дома си правиха картички. И най-важното е, че и тая година получихме огромна подкрепа от много хора от България, които ни пращаха огромни колети с картички. Чрез платформата Time Heroes много хора се отзоваха на нашата кауза. Освен това, доброволците на фондация Деца на Балканите. Даже днес... Кажете ни за тези картички, които са тръгнали към България на 1 октомври, но са дошли буквално ден преди Нова година. Този колет го получихме на 30 декември и получихме го от една наша полска доброволка, която вече 11 години подред прави картички със семейството си. Започват да правят картички още от лятото. Правят картички и не ги пращат. За съжаление, нейните картички пристигнаха след като ни свърши кампанията. Но както виждате, както те, така и този куфър е пълен с картички. На този куфър му казваме Роджер. Той е винаги пълен с картички, защото доброто никога не свършва. Това са картичките за следващата кампания, за следващата година. А това са тук най-големите герои с мене. Искам специално да поздравя ръководството на Делфините тази година, защото не е имало до сега година, в която аз да съм помагала толкова малко, а те да се справили толкова много добре. И сега отивам към тях. Да. Първо Аня ще ни каже за тази кампания, последната, която беше най-трудна за вас, но пък ентусиазма не спада, нали така? Да, точно така. Ентусиазмът не само на нас, на доброволците, на всички наши помощници от цяла България и целия свят. И ентусиазмът винаги е крепежната сила. И сега нека да обърнем внимание и на първия доброволец. Тук представи се за нас и ни кажи колко години си тук и какво те прави, и какво те зарежда да помагаш. Ами аз съм Моника и съм част от това чудо от 2018 и целта и мотивацията ми е да помогна на хората, защото вярвам, че всеки човек заслужава по малко добро, а по Коледа се случват чудеса, а във Варна се случват много такива.
Нека така да сложим точката от Варна. Разбира се, ще ви разказваме още неща за делфините, а това беше нашата среща с тях днес. Дани, благодаря ти от сърце за този вдъхновяващ сюжет. Видяхме как деца помагат на деца. Това винаги е наистина ме изпълва, защото даваме добър пример на децата си, възпитаваме ги и градим нещо, което е трайно, а не просто акт на добро. Отново към актуалността, към наводненията. Правим връзка отново с колегите от Благоевградска област. Става въпрос за това, че движението по пътя между Банско и Гоце Делчев е ограничено заради придошлата река Места. Водите подкопаха подпорната стена на главния път и това доведе до временното му затваряне. Какво е положението в момента? Йорданка Бакановска ни информира. Стискаме палци да не прекъсне връзката. Искаме тази информация, която ще ни дадеш. Здравейте отново. Отворен за движение вече пътния участък между Банско и Гоце Делчев. Вече започнаха укрепителните дейности за укрепване на пътя. Движението се извършва, но се регулира чрез служители на пътната полиция. Периодично се отпускат автомобили да се движат само в едното платно, след което движението се спира, затваря се, така че да могат да се извършат и укрепителните дейности, които виждате, че вече започнаха. Специалистите тук на място днес цял ден правиха оглед и са категорични, че няма опасност пътят да пропадне изцяло. Надеждите са, че ще бъде укрепен в най-скоро време и ще може да се извършва преминаването и в двете страни. Иначе най-критичната точка тук в региона остава Хаджидимово. На посещение в следобедните часове беше и премиерът Бойко Борисов, както и представители на Министерство на регионалното развитие и благоустройството. Те са категорични, че до събота ще бъде напълно изграден мостът, който беше разрушен от придошлата река Места. Мостът се намира между град Хаджидимово и село Блатска. А всъщност, какви са пораженията от стихията през изминалото денонощие в град Хаджидимово, вижте в репортажа. Бесънна нощ изкараха част от жителите на Хаджидимово, които и днес продължиха да отводняват домовете си. По-голяма къща. Да. Да запазят. Около 15 къщи в най-ниската част на града бяха залети от придошлата река вчера. В много от домовете все още няма ток. Ето ръцете слага кота пряма да запуша дубките, не можах нищо да запуша. Беретя за нещо, хората нещо помагаха ми, свърляме водата да не се влиза в другите стаи. Предстои да бъде сформирана комисия, която ще направи оценка на щетите и ще бъдат подпомогнати хората с наводнени домове. Не е виновен само дъжда. 2015 година или 2014, не мога да ви кажа точно, реката скъса дигата, която до ден днешен не е възстановена и вследствие на това дигата е скъсана още 3-4 места нагоре. Залети са и много земеделски площи, а стопаните останаха без продукция. Първоначалните им изчисления показват сериозни загуби. Тук са около 30 декара, по тон и 200, около 30-40 тона, грубо около 12-15 хиляди лева. Със сигурност, загуба, със сигурност. Сега 300-400 бали трябва да ги фърля на буклука. Всичко е на мокра. Всичко е на моя сметка, всичко е на моя гръб. Вчера беше отнесен и мост на пътя между Хаджидимово и село Блатска. Хората се надяват, че пътят ще бъде бързо възстановен, за да не обикалят по 30 км, за да стигнат до общинския център. Сигурно ще се вземе решение за един алтернативен път тук, да минават само леките коли, да могат да се свържи населените места с общината. Придошлите води скъсаха и интернет кабели в част от населените места около Хаджидимово. Днес екипи работеха по възстановяването им. Поражения заради обилните дъждове има нанесени в съседните общини Сатовча и Якоруда. Това е за сега от нас.
Благодаря ти, Йорданка Бакалска. Се включва с информацията, че пътя между Банско и Гоце Делчев, движението по него е възстановено, след като е имало частично струтване. Укрепителните дейности продължават. Бъдете внимателни, ако шофирате там, а повече информация ще има след минути в емисията по Света и нас, която започва точно в 6. До тогава обаче има още време, време, в което ще се повеселим заедно с Калчо Петков. Сигурно ни сте това, предполагам, че ще е весело. Какво се случва зад кулисите на Русенската опера? Той ще ни разкаже, ще ни разведе всъщност там, за да ни разкрие малка част от тайните и ще ни покаже загадъчните кътчета, в които се подготвят за ролите си оперните изпълнители. Дали ще ни попее? Калчо, здравей! Като един мускетар ли си облечен? Здравей, здравей, Мариана! Аз или френски войник? Не, това е Тоска. Аха. Не, това е костюм от Тоска. Извинете. След малко ще ти разкрие и други потайности. Значи аз се чувствам тук като Луи 14, като Наполеон. Все едно съм в собствената си гардеробиерна в моя дворец. Дрехи, колкото искаш. Доколкото знам, има над 20 000 облекла. Здравейте, това са две от момичета, които си грижат за гардероба. Здравейте, да, точно така. Над 20 000 костюма има в гардероба на операта. Как се оправят? Ако позволите да споделя нещо с вас, едно мое леко притеснение. Не ми мирише на нафталин. Да не би обоняние да съм загубил. Използваме, сложили сме в турбички лавандула. Ох, спокоен съм вече. Тък му викам, леле, изгубих и аз обоняние. Как се справите с толкова много дрехи? Ами с любов, желание и работа. Така, кой е най-старият костюм? От колко години, 70 години Русенска опера, доколкото знам, този костюм е на 50 години? Да, долу-горе толкова. Най-старите са с откриването на операта. А как се съхраняват? Хората им на химическо чистене или ги перете? Да, има костюми, които не позволяват пране. Ходят на химическо. А това тук е за балерините, нали? Това са пачките, да. Така, а сега ще ви запозная с господин Пламен Бейков, човек, който е една от живите истории тук на Русенската опера, защото той ще ни разкаже още интересни факти за костюмите в Русенската опера. Също така ще видим, Мариана, няколко уникални партитури. Господин Бейков, ето ви и вас. Заповядайте тук при мен. Нека да започнем с тази красива дама все пак. Тя е от партитури направена, така ли? Тя е направена от партитури и тя е облечена, между другото, с един уникален исторически костюм. Това е костюма на Кармен от първата постановка, която е била през сезон 58-59 година. Леко е шаржирана, защото тя участва в една изложба преди години в Народната библиотека, където представихме ръкописните партитури от Русенската опера. Добре, с партитурите ли да започнем? Първо или с костюмите? Добре, с партитурите. Само ще помоля оператора да дойде насам. Къде да ги сложим? Това е, може би, една от големите партитури, които ми показва. Размер, първо, е най-голямата, но освен това и като съдържание е една от най-големите, защото това е произведение на Константин Илиев. Очите на нощта. Да, композитора и диригента, който е един от основателите на Русенската опера. И това е лично подготвено, не само създадено от него произведение за симфоничен оркестър, но както виждаме, дирижирано с неговите ремарки, с неговите бележки. Има много такива. Ето тук. Това какво е? От Парашкев Хаджиев, от историческа опера. И в Русенската опера са се представили за първи път много от историческите български исторически опери и специално на Парашкев Хаджиев. И сега точно направим една връзка историческите опери с прекрасните костюми от исторически опери. Ето, това е от Мария Десислава. Това е на Мария Десислава, на Венцислав и Орлин Анастасов, тяхната майка. Мария Венциславова, която е била първата изпълнителка на Мария Десислава. Малко плетох имената. Това са скъпи истински платове, нали? Не е нещо имитация? Ами, както виждаме от едно време, ето това е на Борис Годунов, на великия Стефан Димитров, от едно време изявения бас на Русенската опера, това също от Борис Годунов. Това са костюми, които са някъде около 40-50 годишни. Даже, ти за кой костюм беше казала, че е 50-50? Ето! Да, ето този, да. Това е близо 50 годишен костюм. Също прекрасна рокля,
от операта Тоска на Мария Венцеславова. И много от тези костюми след това са ги обличали и други звезди, които са гостували. Гена Димитрова е изпълнявала тук Тоска, Мариана Цветкова от по-младите поколения. Така че... Между другото, само да ви питам вас. Аз не видях тук дали имате костюми, примерно на полицай, на войник, или в операта никой не играе полицай или войник. Ами имаме такива костюми, в момента са прибрани, но имаме такива персонажи. Изненадващо ви, за самия мен, в операта може да излезе някой като полицай, това са по-съвремени. Разбира се, защо не? Дори може да бъде историческа опера, която да бъде в модерна трактовка и тогава излизат хора облечени в костюми от 19 или от 20 век. Не е ли някакво смело решение това? Ами не е смело. Критиката няма да го приеме много добре. В Западна Европа особено добре се приема и вече са привикнали. И то най-вече старите бароковите опери много често така се интерпретират. Каучо, изкуството се прави за хората, за публиката, тук, не за критиците. Костюм, това е... Да. Ами, да, това мисля беше... Мариана, да, слушам те, извинявай. Казвам, че изкуството... Вмятам просто, че изкуството се прави за хората, за публиката, а не за критиците. Но исках да те попитам при толкова много дрехи, хиляди. Господин Бейков, сега да опровергаем Мариана. Тя казва, че изкуството се прави за хората, а не за критиката. На времето си беше критиката, нали? На времето... Не, аз мисля, че то се прави за хората, а критиката се взима предвид след като вече е направено произведението. То трябва да бъде максимално вярно и истинско, така че хората да могат да го разберат. И критиката тогава ще остане безсилна. Добре, вие сред публиката усещате ли къде е критика? Сред публиката доста често се усеща. Обикновено в антракта тогава, когато можеш, или след като е преминал спектакъл в един град като Русе, където хората са просветени и обичат да дават мнение. Много често ни се е случвало, като вървя след спектакъла из града, срещам критиката на публиката. За какво най-често прямо критикуват? За какво най-често критикуват? Най-често като че ли критикуват от това, че имат недостиг на повече неща. Това защо сега го играхте? Кой знае кога пак ще го представите? Или пък, от кога чакахме да видим това? Защо чак сега го правите? Такива неща. Сега в подробности, детайли, кой как е спял, високия тон или какво е направил. Обаче, между другото, аз забелязвам, че вие имате прекрасен теноров глас. Сериозно? Да, абсолютно. Знаете ли как се правят първите вокални уроци? Не. Застава се пред огледалото. Да. И певеца трябва да се наблюдава как изпява нещо. Защо не пробвате сега нещо? Искате нещо Набуко, нещо Верди? Нека да бъде Набуко, нека да бъде Верди. Добре. Вапинсеро солали дорахате. Браво, страхотно. Аз съм без думи. Така? Без думи. Значи следващия път на сцената, в спектакъл. Там му е мястото. Една-две минути само на сцената. Аз човек за една-две минути ли съм? Така се започва. Всички сме започвали така. Някои от мълчаливи хращчета ви може да направят. Мариана, издействах си една-две минути на сцената на Русенската опера. Да продължа ли да не пее повече? Продължавайте. Продължавам. Може малко на уроци и ще стане перфектно. Виждаш, Мариана, дали буклуджийски камион, дали танк, дали багер, дали комбайн, дали опера? Човек с необятни таланти. Каучо, едно сигурно, без работа няма да останеш. Освен, че завързваш контакти във всички поприща, всички сфери на живота ни, също така и проявяваш талантите си, те не могат да останат незабелязани. Разбира се, обаче под светлините на прожекторите, на сцената, с този чуден тенор е твоето амплуа, евентуално, ако решиш да го променеш. Благодаря ти от сърце за този финал на нашето предаване. Приятна вечер ви желая. Очаквам с интерес следващата идея на нашите репортери. До утре, в петък.